Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите ето такава гривна. Гривна първа. Ще ви трябва две кукички, две закопчалки, една кукичка и ето това зайче. Новия пакет аз сега го изкарах. Само не знам колко ще ви трябва, защото зависи от ръката ви. И така, да почваме малко. Чакайте да преместя лампата. Така. Взимате един ластик и го слагате на осмица. Ето така. Слагаме още един отгоре. Ето така. Но да има разстояние. И третия слагаме така. Сега, тук, виждате ли? Тук от втория, така го издърпваме, взимаме. Добре, чакайте, ще ви го покажа по-лесно. Така, издърпваме второто и взимаме последното и го пускаме тук. Така и от другата страна. Дано да се вижда, защото извинете, че го правя през нощта, но имах много работа, домашни и не можах. Така, получило ви се ето така. И сега тук трябва да сложим кукичката. Аз имам нов пакет и затова ще взимам кукичка. И слагаме на едното от двете. Ето така, тя няма да ни пречи, като плетем. Така, пак надолу слагаме едно отгоре. Второто пак го издърпваме и взимаме последното. Пак. Пак изтърпваме и взимаме последното. Така, вече може да си оправим малко гривната. Ето така. Чакайте, че тук малко се пообърка. Ето така. Така. Слагаме един ластик. Така. И пак така правим, докато не стигнем дължината, за която искаме. И така, вече като сте направили гривната, колкото ви е дълга ръката, имате тук още две. Нали така? Сега ще махнем долното, ще го пуснем. И другото. И ще издърпаме. И така, тук го взимаме. И това взимаме. Взимаме ги и слагаме на куката. Така. Ето ни е готова гривната. Сега трябва да направим ето това. Тази гривна ще е малко по-различна. Няма да имаме само едно такова. Но ще направим цяло едно като ето такава гривна. И сега да направим ето това бързичко. Много бързо трябва да е. Така, пак продължаваме. Тук ще сложим куката. Извинете.
Така. Така, слагаме. Слагаме куката. За копчалката, да, извинете, за копчалката. Аз му викам това е кука, защото ми прилича на кука. И така, продължаваме докато стигнем дължината. И така, вече сте стигнали до 2. Пак пускаме едното и другото. Дърпаме и взимаме тези тук двете. Така, кукичка ще ми... за копчалка ще ми трябва. Така. Взимаме куката и слагаме. Тук има 2 куки. Избираме се някакво място, където искаме да сложим това. Взимаме едното, слагаме тук. Взимаме един ластик, слагаме го тук и ви е готово. Ето сега ще видим как е. Ето вижте. Благодаря, че бяхте с Симона. Довиждане!